Здравейте хора, нашия лаптоп, както снимаме вече от 2 години, очевидно го много ми тежи, как го взимам, защото тъпа мишка. Така, днес отваряме лаптопа, чакай да се мръдна първа. И е време да направим и много исках да ви го покажа отпред, но не мога, за съжаление. Ще ми блокнете, но това че така и този искал 53 години. 53 ти искаше, но и ти се казва Самуил Бензински. Не знам какво е това странно име, но хайде, и без това ще го напиша. Как да ти кажа нещо? Някой да се казва Катя, защото така мисля. Така, хора, не ме го. Тази мишка има такова да се движи, но много е хубава. Я купих. Кажа нещо. Така хора, свършихме си работата. И ето как изглежда. Сам го рисувах. Ето го пише Б. Айде, съпросталите са мен. Направо като го пусни и си изплёква. Чакайте само да го прочета, защото не съм го прочетала въобще. И не знам какво пише още. Big Me. Ето отдолу, не с малки букви, и с голями букви и едно сърче. Съм го рисувала аз само го написах и го очертах. Колко красиво пиша, пишете долу в коментарите. Колко красиво пиша. Колко красиво цветям. Ето. 1, 2, 3. Чао.